Колко бързо можем да разберем, че едно дентално лечение не е добро? На този въпрос не може да се отговори еднозначно, но това, което мога да кажа е, че има случаи, в които сигналите, че едно дентално лечение не е добро, могат да бъдат мигновенни, като например да си тръгнете и една обтурация да падне на следващия ден. И такива сигнали, които могат да се появят след 5-10 години, поради простата причина, че нашето тяло не реагира на проблемите ни с ясни индикатори, които ние да може да оценим. И в повечето случаи този индикатор е болка. Когато имаме болка, със сигурност процесът е доста напреднал и в повечето случаи нашите решения са много лимитирани. Какво имам предвид? Имам предвид, че едно изграждане на зъб или една коронка поставена на определен зъб на пациента може да бъде недобре извършена. Тоест, циментирането на тая коронка да не е чисто и всъщност под коронката вие да образувате на ново кариес. Този кариес би се формирал в следващите 1-2 години, но вие да не може да го видите. И всъщност индикатора, по който вие ще оцените, че имате проблем, в повечето случаи е болка или че нещо закача или че ви се събира храна. Разбира се, трябва да се доверите и на контролните прегледи, които са правени от вашия дентален лекар и той трябва да може да ви каже, че всъщност този зъб има проблем. Но реално има ситуации, в които много късно пациентите разбират, че са имали проблем. Правилният избор на дентален лекар, регулярните посещения на дентален лекар за профилактични прегледи и вашата отговорност към вашето здраве са ключов фактор в това вие да имате едно добро здраве.